Здравейте! Днес ще ви покажем един сравнително нов продукт за пазара. Това е стилуса на американската фирма Spec, който се използва за таблети и най-вече за iPad. Може да го видите. Ще ви демонстрираме как работи с безплатното приложение Drawfree, което сме свалили от App Store. Изключително чувствителен, удобен в ръката. Приложението дава възможност за избиране на различни цветове, моливи, пастели. Разбира се, стилуса може да бъде използван освен за рисуване, за най-различни дизайнерски приложения, но също така и за писане на документи, за помощник при използването на други приложения, които изискват натискане по тъчскрина. Но от най-хубавите неща, освен чувствителността на този продукт на Spec, е, че той работи с магнита, който е вграден в iPad за изключване и по този начин много трудно да го изгубите и ръцете могат да са ви свободни, когато трябва да свършите някаква друга работа.